Ще ни трябва още пари. Ще взема друга кола и ще дойда на вечеря. Не, да. Джеки. Къде топче? Топче. Да, знам. Малко е неловко. Ще те кажа, че е страхотно. Чувствам се като шпионин. Додойте ме. Наричай ме 00 секси. Нали помните Оуен Кингстън? Разбрах, че ти ще оглавяваш Black Millennium. Господин кметът за ПТЧ. Сигурно се радваш да видиш пари. Да. Определено също тогава. Така ли? Наистина. Интересно. Веднъж майка ми каза нещо, да се почува закон. Цитирам. Мисля по-отзев в света на политиката, но... Вие ми показахте как да вървя като мъж. Пастка, чики. Кой би помислил, че тези думи ще се обърнат срещу мен? Сър, съветник Ден иска да говори с вас. Аз ще говоря с него. Чух от майка, че от известно време не си в политиката, но твоите инстинкти все още са добри. От кога е да се казах? От тебе. Джеймс, думата е очарователен. Джеки, пържанке. Пържанке. Защо се смееш? На леглото до мен. Джеймс, не знам защо. О. Чакам да срещна идеалния. Снимам стайката. Аз пък стайката. Джеки. Не, омръзнаните си. Джеки долу бързо. Долу. Ще те чупете. Бързо. В момента е поводял с баня и го снимам. Научи ме на всичко, което знаеш. Да. Дори не знам колко време трае. Защо да се къпах и той да... Обикновено продължава 6-7 минути. Да го капе него. Ма не знам той нещо изобщо снима ли в момента.